Един бърз тест, който можете да направите със себе си още сега, за да проверите всъщност колко сте спокойни или колко сте стресирани. Опитайте се да седнете спокойно. Застанете и се вгледайте. Не е нужно да се фокусирате върху нещо конкретно, нещо специфично. Просто се вгледайте и се опитайте да останете със себе си. Успявате ли да намерите покой и мир, или това, което идва отвътре ви е: нямам нерви за това, нямам нерви да стоя, да се концентрирам, да мисля и да размишлявам? Ако се намирате в втората ситуация, то определено сте стресирани и имате нужда от почивка. Това е нещо, което ви показва, че предстои да навлезете в бърнаут. Затова се погрижете за себе си, научете се да си почивате, а не да се отказвате. Ще ми бъде много любопитно да ми споделите в коментарите какъв е резултата при вас.